Разговарям с един от най-силните футболисти на Несебър през тази есен, Николай Дросев. Николай, лично ти как оценяваш представянето си през есента и имаш ли някъде резерви според теб? Ами, като цяло, като отбор, мисля, че се представихме на доста високо ниво. Преди това, че имахме доста контузени основни футболисти и бяхме малка група, но се умяхме и ние, и тренерското ръководство, да се справим с ситуацията и мисля, че закономерно сме делим първото място с отбора на Спартак. А в личен план как ще коментираш твоето представяне? Ами лично за мен това беше най-добрият ми полусезон. Благодаря и на целия отбор, понеже те допринесоха за това. Смея да твърдя, че се представих на добро ниво. Има информация и за интерес от други клубове към тебе. Може да кажеш нещо по темата? Ами те първо приключи първенството и полусезона и мисля, че трябва да се почине малко. И да, надявам се да, като всеки един футболист, да раста нагоре и да се получат нещата. А има ли Несебър потенциал да играе в Б група? Разбира се, виждате каква база има тук и всички условия и президента, които предоставя, заедно с тренерското ръководство, което е на високо ниво. Малко отбори, дори от тази група имат такава база. Такова остава и за Б група. Добре, успех! Благодаря!